времето. А сега към тема по ваш сигнал. Става дума за недовършен ремонт на улица в Силистренското село Айдемир, което е причина при всеки по-силен дъжд да се наводняват имотите на живеещите там. Хората са притеснени, че част от постройките са вече напукани и могат даже да паднат. От Общинската управа в Силистра казват, че имали обещано финансиране за ремонт от Комисията по бедствия и аварии. Защо не е направен ремонт и какви са пораженията след поредния силен дъжд във вторник? Наталия Йорданова разказва. Улица Чернозем напълно отговаря на името си. Вижте как прелива водата в улица Чернозем. Имотът на Румяна е сред най-силно засегнатите от прииждащата вода през стария отводнителен канал. При силния дъжд завчера водата отново нахлула в двора и в част от постройките. Гараж е още мокър. Ви използвате ли го? Да. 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 Въпреки че са наводня. Въпреки че са наводня, ние си го почистваме. Един ужас. Един ужас виждам. Което, ако не дай си Боже, падни саеваната, който при него се съхраняваме. Много работи, знаете го. Хора на село сме, няма какво да криме. И в момента и пилетите ни са там и саеваната ни е на половината и така нацепя. Жената казва, че се тревожи при всеки по-силен валеж. Виждате какво е състоянието. Ние не можем дори някъде да излезем да отидем. Ние отиваме със страх. И добавя, че все чувало обещания за ремонт. Той стана посредством проекта, който бил направен, чувам, преди 20 години. Имахме проблем с тая рекичка, обаче то стана бойно поле. Парите били свършили и до тук, край. Никой не предприема нищо. За проблем признава и кметът на Айдемир, но не е съгласен с твърденията, че нищо не е направено. Това беше една отводнителна канавка, която с годините, аз като местен жител си спомням какво беше дълбочината и впоследствие с години се дълба доста. Особено там в оня мост. И започна да се подкупават дворовете на съседните дворови. И това ставаше при обилни дъждове. От общината в Силистра кандидатствали пред Междуведомствената комисия по бедствия и аварии за финансиране за изграждане на подземен канал, който да отвежда дъждовните води и така не само да обезопасят, но и да облагородят пространството по улица Чернозем. И в крайна сметка не огря с този проект. Постановление на Министерски съвет се отпускат средства, които представляват 50% от общата сума на проекта. Тези средства, на база на тях, ние направихме обществена поръчка за избор на изпълнител, който беше избран и през декември месец, докато се възлъжа, беше подписан договор за изпълнение на съответния проект. Ремонтът започнал, но след няколко месеца работата спряла. За момента се извърши, той не е довършено, не знам какво причина, но господин Георгиев ще каже. И това доведе за тази щета, която е в момента. Иначе съоръжението е добро, но трябва да се довърши. А причината да не се завърши е липсата на пари. От общината казват, че след като са били преведени само половината от предвидените 1,5 млн. лева за проекта, изпълнителят е спрял работа до отпускане на останалите пари. Временно спиране изпълнението на обекта до осигуряване на финансирането. Така, след 50% колко пари са и какво направихте с тях до този момент? 50% са 700 и няколко хиляди с ДДС. Това са укрепване бетонови и корекция на сама тръбопровод, канализация, нали, всичко. И гляда с тези тайници, господин Георгиев. Сега в резултат, че ти останали 50%, казва ли Министерски съвет или комисията, кога биха ги отпуснали, за да се довърши този проект, да не се наводняват тук на хората имотите? Не. Въпреки кореспонденцията с Междуведомствената комисия по бедствия и аварии от община Силистра, все още няма ли отговор дали останалите пари за ремонта ще бъдат отпуснати. В мотивите си към писмо от месец май от местната администрация изразяват тревога, че заради недовършеният ремонт може да се стигне до пропадане на водопроводи и пътни платна. И казват, че в момента, в който получат уверения за останалата част от сумата по проекта, веднага ще подновят работата. За Здравей България, Наталия Йорданова.